Много от хората, които не ме познават, аз преди 2 години бях в много лоша позиция и това се дължеше, че пушех трева всеки божи ден и да, взимал съм и други наркотици съм пробвал, но най-големият ми проблем беше с тревата. И да, много хора си кажат: о, да, но тревата не ти пречи, ако пушиш само преди да си легнеш, няма проблем. Но на мен ми пречеше. Аз от началото, като всички, почнах с приятели, веднъж на месец и след това стана веднъж на 2 седмици, веднъж на 1 седмица и се ускори и в края на моята зависимост аз пушех всеки божи ден в рамките на седмици, на месеци, не знам на колко време, но доста голямо време.